Здравейте, скъпи хора! Тъй като всички имаме достатъчно свободно време вкъщи и можем да правим нещата, които обичаме, да се реших да хвана китарката, защото и без това не я хващам много често, и да ви изпея една песен, която не е лично моя, но много обичам. И в нея има един въпрос, който всеки път, когато го чуя, и си казвам да, къде бих била. В нея се пита къде бих била аз без Бог. И надявам се никой да не трябва да си отговаря на този въпрос. Този въпрос да не важи за никой един от нас. Защото Бог е за всеки един от нас, до всеки един от нас и иска да хване ръката на всеки един от нас в този момент. Бъдете здрави, бъдете силни, бъдете мъдри, бъдете насърчени и знайте, че Той иска да се открие на всеки един от нас и да е близо. Защото е близо и ни обича. Това не е края, това е началото и ще видим хубави неща. Поздравче! Стигам очи към теб и търся лицето ти, чакам тебе сега. Така шатувам теб, така се чакам теб, не мога без тебе сега. В тебе отпускам се, в тебе почивам си, дай сигурен чувствам се в теб. И вечно ме водиш ти, при тихите си води, душата ми ти напои. Къде бих отишъл без тебе, не знам. Какво бих аз правил без твоята любов? Едно само зная и казвам ти днес, не мога без теб. Стигам очи към теб и търся лицето ти, чакам тебе сега. Така знущая се, така шатувам теб, не мога без тебе сега. В тебе отпускам се, в тебе почивам си, несигурен чувствам се в теб. И днешно